Шипшик, шипшик. За най-добрия пръснак, за батко мяса. Уважаеми гости, продължаваме даряването с много специален за нас човек, за Тони Тигъра, за нашия брат. Той е бивш холандец. Онун кичуклюи бурда гечти. Берабер бюдик бурда онна. Саосун варосун. 10 евро дава за викача. 10 за камерата. 10 за оркестъра. И започва своето даряване. 100. 200, 300, 400, 500, 600, 700 евро от Тонито и неговото семейство. Секунда. И един ланец. Към камерата за малкият ни виновник за Емирджан. Музика. Секунда, колеги. Иска Тони, те са тука, семейството на Митко и... Фамилия Торколи. Да излязат фамилия Торкови или Торколи. Торкомови. Да излязат цялата фамилия... Фамилията... А фамилията на Тонито да излязат. Така ми кажи. Чакаме цялата фамилия на Тони, на Дансинга, да отвори Малая. Малко. Алая чалъм. Музика. Социалната фамилия е много социално! Точки и за певеца Микове. Айде, варна, варна, варна! Даряването, уважаеми гости, продължава в пълна пара. Очакваме тези, които не са си дарили. Боюр, боюр, кардаш, шамутан, маген. Селям алейкум, кардаш. Насън. Алиден. Юзели евро, саосум, варосум, безим. Кардашумус. Али. 10 евро дава моя брат за викача, жив и здрав. 10 за оркестъра, 10 за видеооператора и 150 евро за малкия принц. Музика! От брата на Тонито, Шишо. Добре, бате. Добре. 200 евро от Шишо и неговото семейство. С музика ли искаш, бате? Музика! Музика!
не съм сега жодона, ходено му ямето. Горито! Продължаваме наряването с музика! Колеги, музиката няма да спира, продължаваме даряването. От малкия Тони, зете на Тонито, 200 евро дава за малкият принц, 10 евро за викача, 10 за видеооператора и 20 точки за Георги Бурето. Продължаваме! Продължаваме, колеги. Прекрасна сватба. От слабото на Тони, от Живко, приятел на Митко, продължаваме даряването. 100 евро. Продължава Буре. 200 евро. Браво. 300 евро. 400 евро. 500 евро. Най-специалният поздрав на оркестъра за тебе, Ватмо. 20 за камерата. Защото си хубав човек. Хайде! Та! Яшове Асен Асенов. Приятеля на Митко, батко ми Иван, дава 200 евро за нашият принц. Продължава музиката. И Яша! Яша ме буре! Кочека Шуме! Тоски чек, баща ми го свириш и преди 20 години. Аплодисменти за батко! Жигурито и оката! Аплодисменти за батко ми е Кириша! Обичам те, бате! Благодарим на даряващите, благодарим на фамилията на Тонито. Уважаеми гости, даряването ни продължава.
продължава. Има ли, няма ли, уважаеми гости?